Здравейте, момичета! Радвам се отново, че сме заедно. В днешното видео, както вече знаете, ще си говорим малко за нарцисизма или за здравословния егоизъм и всъщност кои хора са нарцисисти. Напоследък много се говори по тази тема, изключително много. На мен ми направи така вече впечатление, забелязвам. Може би защото и на мен ми е интересна темата и така често ми излизат видеа на хора, които са така специалисти в това, пишат се книги. Сега ще ви разкажа малко нещата от гледна точка на нумерологията, от гледна точка на системата, с която аз работя и от гледна точка на информацията, която аз имам. Знаете, така, имам отворени канали, получавам информация и знам доста неща, които ще се случат в бъдеще, с доста големи детайли. Така, първо искам да ви кажа, че ще има хора, които ще получат доста голяма съпротива след това видео. Но всъщност моята работа е това. Аз затова съм тук, за да ви казвам истината. Защото само истината може да ни направи свободни, само истината може да ни направи щастливи, осъзнати и да имаме един прекрасен живот. Така, истината каква е? Истината е, че всички ние сме нарцисисти. И това е нещо много хубаво, защото ако не сме, всъщност няма да можем изобщо да се проявим в света. Какво е нарцисизма и кога той вреди, кога е полезен, кога е осъзнат, кога е неосъзнат, ще си поговорим в днешното видео. Така, първо да започнем от там какво е нарцисизма. Това всъщност е нашето его. Какво е егото? Егото е нашата проява в света, нашето физическо проявление в телата ни и това, което носим ние в света. Всеки по различен начин, според, за съжаление, семейни модели и някакви ограничения, които имаме, проявява своето его по различен начин. Доста често, когато това е неосъзнато, то се проявява в ниските вибрации и, разбира се, по този начин то вреди на останалите, защото то не може да се изяви в света. Самата душа не може да излее това, което носи в себе си и то да бъде в помощ на другите, се проявява в ниски вибрации и започва да го използва най-често около близките си. Затова толкова много се говори за токсични връзки, за нарцисизъм, той е така доста заклеймен, но истината е, че ние всички сега вървим по този път и за да стигнем до промените, които очакват този свят, всички ще минем през нарцисизма и то в много силната му степен. Защото нарцисизма е другата проява на любов към себе си, на това да поставяш себе си на първо място и да си ти най-важния за себе си. Защото това всъщност е много важно, за да имаме силата и енергията да осъществим пътя си, който е тук на Земята, да съберем нужната информация, за която сме дошли, защото всъщност основата, поради която ние сме тук, е да събираме тази информация, изживявайки материални преживявания в житейският си път. Защото душата има информация, но тази информация много се променя, когато дадена ситуация се прояви в материалния свят и ние вече трябва да я преживеем. Да преживеем болката, да преживеем щастието или каквото и да е. Затова ние идваме с дадена информация и проектираме тази информация в случки в материалния свят. Съответно, преживявайки тези неща, ние събираме информацията какво е да се случи това и това и това. И тази информация тя се изпраща в, така както казвам, главния компютър, в Вселената, в ядрото на цялата информация за Вселената. Оттам след това се решава какви промени да се направят, какво е нужно, какво не е нужно. В случая за нашата планета, Земя, в момента се решава кое нещо носи негативни и ниски вибрации на хората.
и това нещо ще бъде премахнато, ще бъде заменено с нещо друго, различно, което да позволява на хората да живеят на високи вибрации и през любовта. Разбира се, това е в абсолютно всички области на живота. Затова не се страхувайте и когато има нещо за преживяване, преживявайте го, защото то е важно за бъдещето на планетата и за всички нас. Така, започваме с нарцисизма. Така, според системата, в която аз работя, има 3 типа хора, които са с силно его. Това, както вече знаете, който е гледал видеята ми от самото начало, това са хората, които имат много силна психическа енергия. Те могат да бъдат мъже, жени, няма значение от пола, но психическата енергия се води мъжката енергия. Тоест, това е силната енергия на егото, на властта, в ниските вибрации на агресията. Това са хора, които имат много бърз, остър ум. Този ум много знае, много бързо преценяват в дадена ситуация. Могат да бъдат изключително добри манипулатори. Когато това не е осъзнато, разбира се, то няма как да бъде полезно, защото всяко нещо, което не осъзнаваме и правим, всъщност то вреди. То вреди на останалите, последствие вреди на нас заради кармата, която се случва. Т.е. когато ние вредим на останалите, несъзнателно последствията след това идват при нас. Това е всъщност и основата на това човек да бъде осъзнат и неосъзнат, защото когато ние сме наясно с осъзнаването и знаем всичко, което се случва в живота ни, осъзнато, така помагаме на света и на себе си и обратното. Така, първият тип хора са така наречените, аз така съм си ги записала, за да ви е по-лесно на вас. Това са така наречените егоцентрици. Това са хора с изключително високо его. Това са хората, които знаят всичко по всеки въпрос. Хората, които не чуват вашето мнение. Те често знаят много. Не винаги, обаче тези знания са така подплатени. По-скоро тяхната енергия, когато те са неосъзнати, тяхната енергия ги кара постоянно да бъдат над другите, да се чувстват над другите, да така стават деспоти в семейството много често, когато са неосъзнати като хора. И имат изключително, както казах, така бърз ум. Много добре могат да преценяват в дадени ситуации. Дори ако искат да наранят някой, просто за секунди могат да кажат точното изречение, правилното изречение, с което така да ви засегнат, нали, и да ви заболи изключително много. Опасни са, когато са неосъзнати, както всеки човек. Но това са хора, които всъщност, ако осъзнават силата си, имат изключително големи таланти. Най-вече това са таланти в изкуството. И хора, които наистина могат много да допринесат с този ум, който носят. Това са хора на изобретенията, творци, хора, които раждат неща в планетата, които изобретяват неща в планетата, които носят много добри неща в последствие за нас. Разликата вече, нали, виждате каква е, когато човек е неосъзнат и когато е осъзнат. Тоест, той и в двата случая е нарцисист. Но в единия случай той е неосъзнат нарцисист и той вреди на близките си, дори на себе си. В другия случай той е осъзнат нарцисист. Той знае, че може повече от другите, знае, че може да изобрети нещо повече от другите, знае, че е по-умен от другите и използва този ресурс, който има да помогне на света. Той пак има много силно его и той пак, общувайки с вас, ще усетите така, че този човек е повече от вас. Просто това енергия няма как да не се усеща. Но тя може да помага. Вторият тип, това са така наречените самовлюбени хора. Това са самодостатъчните хора. Те са много интересни, много специални. Това са хората, които са родоначалници, които сменят родови модели, изключително силни, изключително самовлюбени. Хора, които никога по никакъв начин не може да им повлияете с съмнение, с налагане или каквото и да е. Те са готови да умрат, но да направят това, което за тях е правилно.
Не винаги то е правилно, но за тях е правилно, защото те са тук да сменят стереотипи, да пречупват модели и понякога нещата изглеждат наистина кошмарни около тях, но всъщност последствията при тях са доста след това. Нали? Когато се сменя един семейен модел, това са хората, които, примерно, ако досега в рода е имало, примерно, изневери, насилие, такова, това са хора, които имат изключително различен подход към семейството, изключително по друг начин създават семейства. И много често хората от рода на тези, които са зад него, не го разбират. Нали? Той е черната овца на семейството. Това са хора и трудни също за съжителство, защото те са много самовлюбени. Те могат да живеят изключително добре сами. Дори при тях, общувайки с другите, им се разбутва тази енергия и те започват така да се чувстват разбалансирани. Но това е и тяхен урок, нали? Те трябва да се научат на по-дълбоки взаимоотношения с останалите. Така че ето, тук сега, ако един такъв самовлюбен нарцисист е в ниските вибрации, той не си знае мисията, не знае, че е тук за да сменя модели, за да пречупва неща, да вкарва нови неща. Той може да бъде просто един самовлюбен тип, който не зачита абсолютно никой, прави си каквото иска, може да използва дома си като хотел, кухнята като ресторант, да става, да яде, да влиза, да излиза, изобщо да не го интересуват чувствата и емоциите на другите. Обикновено това са хората, които не са толкова състрадателни, и са хората, които няма да се впечатлят от емоции. При тях никога не работи манипулацията емоция. Защото те са много силни емоционално, въпреки че много често изглежда точно обратното. Но всъщност това при тях винаги много често е театър. Когато обаче тези хора са наясно със себе си, наясно със своята самовлюбеност, наясно със своята сила, те знаят, че са хора, които сменят модели, сменят модела в семейството, изучават назад модела, изучават какво трябва да бъде сменено, сменят много ясно съзнато модела на семейството, много често поемат работа, която също изисква смяна. В момента много такива хора ще се появят в структурите образование, в структурите семейство. Много семейства в момента с такъв тип хора. Аз почти всеки ден правя и се радвам, когато двамата родители са такива, защото всъщност двама такива самовлюбени нарциса живеят много добре. Те не се засягат един друг, всеки си е самодостатъчен, но това много им помага да сменят модела. Разбира се, най-потърпевши са децата на такива родители, но това е смяната на модела. Тоест, после след тяхните отношения, децата вече изчиства цялата енергия и започва съвсем наново. Тоест, те залагат началото, докато децата вече слагат основите на новия модел в семейството. Но това са хора, които наистина сменят начин на бизнес, начин на отношения, на комуникация. Хора, които използват тази сила за добро, да изчистят старото и да вкарат новото. Много такива хора има в момента. Те не са случайно сега тук появили се. Така че със сигурност си познавате и вие някой такъв. Много често, особено ако е родител, вие му казвате едно, той си прави каквото иска и всъщност той никога изобщо не изпълнява чужди молби. В повечето случаи, дори аз винаги познавам такъв тип хора, когато ме питат за подарък за рожден ден, за мен или за детето, и аз споделя от какво имаме нужда. Последствие получавам нещо супер различно, което те просто се сежат, че това е по-важно за мен. И така, това много често такъв тип самовлюбени нарцисисти. Те са много симпатични, не са толкова опасни за токсична връзка, но се живее трудно с тях. Първите и всъщност третите, за които сега ще ви кажа, са малко по-опасни, защото ако те са много неосъзнати и вие, може наистина да се получи много тежка токсична връзка, която да има тежки последствия.
Третия тип нарцисисти, така аз съм доста добре запозната, скоро ще напиша книга по въпроса, това са енергийните вампири, нарциси. Това са най-тежкия вариант нарциси, защото при тях почти никога нарцисизма не е осъзнат. Те са изключително властни, изключително контролиращи, но същевременно много трудно могат изобщо да осъзнаят поведението си, изключително манипулативни. Зависи, разбира се, с комбинацията от другите числа, но много често такъв тип енергийни вампири са телепати и са емпати и те много добре знаят как да бръкнат, да изкарат това, което най-много ще ви заболи и така да направят много токсична една връзка. Абсолютно неосъзнати са. В почти хората, които аз познавам в живота ми, такъв тип енергийни вампири, за съжаление, много трудно. Може би хора, които са така по-успешни, но и това е доста спорно, защото всъщност за да компенсират този интелект, много хора от този тип нарциси всъщност стават хора на изкуството. Много често има такъв тип актьори, хора, които са пред публика. Може би това е най-положителната проява на енергийните вампири, защото те се хранят с любовта на публиката и по този начин те хранят тази енергия. Когато обаче в дома си имате такъв енергиен вампир, е много изключително трудно да се живее с него. Това са хора, които нон-стоп критикуват, нон-стоп са недоволни, никога няма да бъдат доволни. Това е един урок за тях, да се научат да се зареждат с енергия отвън, но за съжаление много трудно те достигат до този урок. Много е тежък този урок, много е тежък и за околните. Трябва наистина да имат много осъзнат партньор, за да може той по някакъв начин да се справи с това. И е така добре партньорът им да бъде нарцисист като тях, не точно като тях, а някои от другите типове, защото те са по-силни в двата варианта от него, другите два. Егоцентрика и самовлюбения са много по-силни психически от енергийния вампир. Енергийният вампир, на него му липсва психическа енергия и всъщност през нарцисизма той си я набавя. В повечето случаи са много тежки и токсични. Ресурса при тях е, че те имат изключително свободно пространство в мозъка и това са хора, които изключително добре запомнят текстове. Хора, които поемат огромен обем информация и могат да бъдат много добри в много тясна сфера. Защото когато те са целенасочени и поемат тази информация, тя остава, защото те имат празно пространство. И те могат да станат наистина много добри специалисти в дадени области. Не случайно много от тях стават актьори, защото те имат празно пространство и много запомнят текстове. Същевременно това е може би една от положителните прояви на този тип вампиризъм, защото така по този начин те са полезни за хората, а същевременно те черпят от любовта от публиката. И това може би така, когато са насочени към дадена сфера, стават наистина много добри, почти няма случаи, в който те да не са едни от най-добрите специалисти или така хора на изкуството. И по този начин, всъщност, през приноса си за света, те поемат тази любов като енергия и всъщност това е така положителната проява на нарцисиста енергиен вампир. Но, за съжаление, това са така, разбира се, не голям процент. Според мен е доста голям процент от този тип комбинация хора остават в ниските вибрации и, за съжаление, мога да кажа честно, че доста тровят живота на близките си, просто защото те нямат, както другите нарциси, нямат никаква възможност да им се повлияе. Просто те трябва сами да си го решат. Всъщност, много често
в много голям процент, над 50%, ние сме някои от тези три типа хора. Разбира се, има друг тип хора, които имат повече физическа енергия. Те са по-емоционалните хора. И така хората, които много често са до енергийния вампир. Но истината е, че те трябва да се научат да бъдат нарцисисти. Всъщност това е урока и това е задачата на хората, които са с повече физическа енергия. Те да я канализират през спорт, през пътувания, както знаете, говорили сме, през секс. И когато тази енергия бъде канализирана, всъщност те започват да обичат повече себе си и влизат в графата нарцисисти. Искам да ви кажа, че е добре за вас, за бъдещето ни, да гледате малко по-положително на това определение нарцисизъм, защото почти няма хора, които да не са нарцисисти по една или друга причина. Дори хората, които са жертви и които правят много неща за другите и страдат от нарцисисти, всъщност са доста големи нарцисисти. Просто не знаят как да бъдат като истинските нарциси. Но основното им желание вътре в душата е те също да могат да обичат себе си толкова силно, че да не могат да се влияят от останалите. И това е нашият път. Само през този път ние ще можем да продължим напред, защото ние трябва да съберем тази информация, която имаме. И това става само когато ние сме силни психически, когато не се влияем, когато не падаме в ниските вибрации и когато сме осъзнати. Така че помислете добре, ако имате такива хора вкъщи или ако вие сте такъв човек, как може това нещо да стане осъзнато? Как може да бъдете осъзнат нарцисист? И как може да помагате на другите, те също да бъдат такива? Защото това всъщност е един много здравословен егоизъм, когато той е осъзнат и когато е в помощ на останалите. Всъщност няма успял човек, който да помага на света, който да не е нарцисист. Просто тази енергия, тази потребност, която имат нарцисистите, е това те да са повече от другите, те да направят повече от другите, да помогнат на света, да променят света. Няма как човек, който иска да промени света, да не е нарцис. Това са хора, които изключително много вярват в себе си, вярват, че са повече от другите и че те могат. За съжаление, знаете, аз зададох на Дори въпрос за аутизма. Много ми беше интересно през нейните неща да чуя нейното мнение. Така доста отговори получих. За съжаление, когато в семейството има неосъзнати нарцисисти поколения, няколко поколения, се появява в семейството аутист. Защото аутистите всъщност са най-висшата форма на нарцисизма. А това са хората, които са изключително влюбени в себе си, но там енергията е толкова силна, че по никакъв начин никой не може да им повлияе. Те решават, че това ще бъде животът им. Те решават, че всички ще се въртят около тях и ще им се огуват. И това е наистина най-висшата форма. И докато поколенията преди аутиста не осъзнаят, че те са нарцисисти, че те са хора, които са неосъзнати, по някакъв начин са вредили на близките си, не се получава подобрение. Всъщност аутистите идват тук, за да в такава висша форма на нарцисизъм, за да накарат останалите да се огледат в тях. Това е, разбира се, много труден път, но все повече, знаете, идват такива деца, все повече деца идват нарцисисти, дори не в степен на аутизъм, но така, много самовлюбени деца много силни, много властни, много знаещи. Това всичко е за да се осъзнаем и за да видим, че ние сме като тях, че те са
от нас и те приличат на нас и ние приличаме на тях. Така че нарцисизма е нещо много хубаво и нещо много полезно, когато той е осъзнат и когато цялата тази сила, която ние имаме и всичко различно, което можем да правим от другите, бъде използвано за помощ на света, защото всеки един от нас може различни неща, които другите не могат. Разберете кое е това различно, което другите не могат и го използвайте. Използвайте тази енергия, използвайте този нарцисизъм за помощ. Защото в момента света има нужда от това. Надявам се да ви е било интересно. Темата е много дълга. Мога с часове да говоря, мога с часове да ви давам примери. Има още, защото те са различни комбинации. Аз ви споделих съвсем така трите типа и четвъртия тип, нали, който е обратната страна на нарцисите, но реално има изключително много типове. Има хора, които са нарцисисти, емпати, има хора, които са нарцисисти, същевременно са педанти. Просто много е шарена палитрата, но до сега така, може би е 1 или 2% от хората, които наистина така нямат това силно его и наистина живеят някакси много през духовния свят и те са тук просто заради нещо друго. Но всички останали, които имат мисии, които имат дарби, които имат уроци, които имат задачи, те имат и тази енергия на нарцисизма, на проявата си в света, защото всъщност това сме ние. Това е нашето его и нашето его е нашата изява тук на света. Ние показваме кои сме ние. И без това его, всъщност ние няма да можем да го направим. Без капчица нарцисизъм няма да имате потребност да се показвате, да показвате знания, да бъдете горди със себе си, да харесвате, когато ви аплодират, когато ви правят комплименти. Това всичко е от тази енергия и тя е прекрасна, стига да се използва наистина по най-добрия начин, когато е през любовта, когато така нещата се случват с нагласата за добро и за помощ към света. Така че, ако ви е интересно, мога да продължа темата. Ако имате желание за други теми, също мога да ви разкажа. И хубава вечер от мен. Чао!